Любила Балабанова, град без море, жене 45. Защото тази книга е нещо като поема, макар че са отделни стихотворения и всяко стихотворение е откъснато от контекста, не знам как ще прозвучи. Освен това са много по-кратки от всичко, което се прочете, но регламентът е едно, значи едно. Бягство с книжна лодка. Мечтаеше да отплува. Мислеше за хартиена лодка. Обожава всичко направено от хартия. Малка лодка, като тази най-мили. Така не разбраха големите кораби, че моята лодка потъна. Все едно е забравила. От тогава толкова време. Но как лодката да тръгне от нейния град, който няма море? Който няма море?